Здравейте, казвам днес на доктор инженер Иван Калчев. Добър ден. Така, аз имам едно определение за вас, доктор Калчев, като геодезическия глас на геодията. Тоест, вие сте още взето от последните години, каквото и да става дума за геодезия, за защита на правата на геодезистите, за всякакви обществено полезни теми за геодията. Вие сте там, вие говорите и взимате отношение, не само като председател на Съюза на геодезистите и земеустроителите в България, ами като колега, който иска да бъде, да се развива професията и да бъде част от този разговор. Сега, обикновено водим разговора, като първо започваме с човека, който стои зад микрофона, по какъв начин е минал неговия живот, как това е допринесло за развитието на неговата философия. Но сега ще правим малко обратното. Да започнем от злободневните теми. С пътните инженери и този спор, който го имаме с улиците, с проектирането на улиците. Тоест с архитектите имаме въпроса спорния с подробните устройствени планове. С пътните инженери имаме пък в самия екип спор от гледна точка на крайна сметка, че улици те не би следвало да правят, да изработват, но истината, практиката показва, че те го правят. Особено тук за София. Сега не знам за другите големи градове, но предполагам, че за другите големи градове. Сега тук имаше един колега, който си каза, то нямаме пътни инженери, пък нали... Какво влизаме тук в спор с тях? Имам преди, че има дефицит на пътни инженери в България като цяло. Общото общините нямат много пътни инженери. Аз пък ще кажа друго, че може би апетита на колегите архитекти към части от изконно, така да кажа, геодическите дейности идва от прекомерното увеличаване на броя на наличните архитекти през последните години, тъй като твърде много архитектурни факултети в различни университети започнаха да произвеждат архитекти. Тоест отесня, може би... Не съм съгласен. Поне такова впечатление създават. Иначе защо да се насочват към нетипична дейност, нетворческа, инженерна, техническа дейност? И другото, според мен, не знам дали да си кажа и аз не. Нали, с това сме се събрали. Риск, да. Или по-скоро факта, че те разпределят хонорарите в проектантските екипи, им дава усещането, че също те, като едва ли не богоизбрани, могат да решават докъде и колко да споделят усилията и съответно възнагражденията в един екип. Да се върнем на пътните инженери. Проблема е абсолютно същия. Става дума за професионална компетентност, придобита в друга посока. Да, така е, в друга посока. Ами, според мен и в тази част на споровете силата дойде от... Помниш, искахме промяна на наредба 4, т.е. те искаха всъщност промяна и ние се възпротивихме, както архитекти сега се възпротивяват върху нашата промяна. И тогава проблема на решението беше казано, няма да го променяме, т.е. решението на проблема беше, че спираме до тук. Ами това само потвърждава току-що изказаното от мен мнение, че политиците не искат да решават проблеми, а трябва да отидем при тях с решени проблеми и те просто да ги узаконят. Примерът е същия. Да, при пътните инженери отново беше въпроса с програмите, с изваждането, кой какво учи. И показаха ли се програмите? Не знам, ти кажи доколко аз не съм бил дълбоко в този процес, да ти кажа. Тоест избягвам го, защото го считам за загубена кауза. За мен там е разковничето. Бягайки от разглеждането и анализа, това между другото, което се направи по отношение на оценката на проектите за енергийна ефективност и противопожарна безопасност, събира се комисия. Това и предлагаме и ние. Събира се комисия в присъствието на представители на Министерството на образованието и науката, на МРРБ, на всички заинтересовани колеги. Слагат се фактите на масата и се взима един път за винаги решение. Да, искаш да кажеш да използваме Министерството на образованието и образователните проблеми, които се изучават към днешна дата,
и да видим кой какво изучава. Може да се окаже, че ние сме в загуба, да, че не сме прави. Но нека веднъж винаги да бъде решен този спор, а не да тлее непрекъснато, да се създават конфликти на, как да кажа, не на ниво проектанти, с които работиме чудесно, но едно непрекъснато така състояние на конфликт, от който никой не печели. Най-вече искам да кажа, че трябва да не спираме да се борим, независимо от това, че сега казвам, че матчът е свирен. И да отстояваме ние като професионална колегия мястото си, доказаното си място и значение в устройственото планиране и проектиране. Само че акцента според мен трябва да го пренесем в друга посока, да го насочим към защитата на обществения интерес. От екипния подход в проектантския процес и защита на обществения интерес. Да, реална вреда може да има по отношение на влошаване на качеството на проектантския труд, от изключването по икономически интереси на различни специалисти от процеса, каквото всъщност наблюдавам. Тук да ти кажа веднага ще ни атакуват. Какъв обществен интерес имате и за какво говорите, при положение, че в София кадастър регулация, може ли да ми кажеш в кой район съвпада? Ще стигнем и до този разговор. Единствено в район Витоша, мисля, че, където го бяха съвпаднали по едно решение на Здравков, по предложение там на главния архитект. Което всъщност дава решение и на което дава на цяла София и аз продължавам да се чудя. На цялата държава, не на цялата София. Да, и на цяла, да. И то е във връзка точно с Закон за устройство на територията и тази разлика, и то с препратката до Закона за кадастъра, която ни дава за точността на кадастралния план и кадастралната карта. Понеже в така предварителен разговор знам, че ще отидем и на тази тема, може би тогава да задълбаем, но да, така и така сме започнали. Тук стои въпроса за така мнението ми по въпроса за дворищната регулация. Не кажете, за отпадане на дворищната регулация. Да, доказано в живия живот е, че дворищната регулация е един архаизъм. Това го казват и архитекти, и ние като сблъскващи се непрекъснато с проблемите. Абсолютно безспорно е, че безспорно трябва обществения интерес да бъде защитен по отношение на обществено значими обекти, публична или държавна, общинска собственост, по отношение на обществените мероприятия. Значи, там е ясно, никой не може да оспорва необходимостта от регулиране. Но в частта дворищна регулация, там където взаимоотношенията между съседски по отношение на собственост през годините са постигнали някакво равновесие. И ние да внасяме непрекъснато смут сред гражданството, което разбира, че има проблем между разлики на имотните граници в регулация и кадастър, едва когато поради някаква причина се сблъска с администрацията. И този проблем не е създаден от хората, от собствениците, а от администрацията самата. Това за мен трябва да отживее като архаизъм. И дадахме вече пример. Контраргумента на колегите, които казват, толкова документи имаме, в които е вписано регулиран поземлен имот, какво ще правим с тях, какво ще се случи. Посочихме един жив пример от практиката, благодарение на смелостта на един главен архитект. Да. Решението е ясно. Когато се изработва една кадастрална карта, защото и с такива неща се занимаваме, задължение на правоспособното лице по кадастър е да анализира всички документи за собственост, всички налични предходни планове, карти и така нататък. И когато документите за собственост са по регулационни планове, ние сме задължени в кадастралната карта да отразим границите именно по регулационни планове. Веднъж приета една кадастрална карта за определено населено място или район, тя просто трябва да бъде пренесена в регулационния план и да прекратим съществуването на два антагонистични документа, създадени от администрацията, които заради технически причини и исторически причини няма как да нямат разлики. Всички го знаем от техническа гледна точка защо е така, но предизвикват страшни спорове, съдебни дела, справи, разходи, обществен капацитет
Извинявам се. Не е район Витоша, район Възраждане. Добре, примерът е важен, обекта не толкова. Ето един пример за работещо решение. Това просто според мен трябва да се приложи повсеместно с съответните промени в законодателството. И ние си го създаваме този проблем, защото, говоря ние като колегия, примерно ти правиш някаква комбинирана скица. Да речем, описваш, че съгласно Закона за устройство на кадастъра и Закон за устройство на територията, нали, точността и отклоненията са в рамките на точността. Въпреки, че може да видиш, че в определена граница имаш малко повече отклонения. Колегата гледа го и вижда, че има малко повече отклонения, казва, не, тук сега ще ми правите поп. И си вървиме и си тормозим хората, говоря буквално тормозиме гражданите и му казваш, и той идва при нас и ни казва, тук имам пуп, трябва да правя, промяна на регулацията и ние му казваме, окей, половин година, до година, в зависимост така процедурата как върви, ама как половин година, за какво става дума тук и така нататък. Неприятното е, че общественото не можем ли с този аргумент, само да те питам, не може ли да добавим и този аргумент към аргументацията за промяната на Закона за устройство на територия и Закона за камерите и инженерите? Тоест, това, че ще дадеш възможност геодезистите да правят планове за регулация, не ще дадеш възможност, тази възможност винаги е имало. Им пред законодателно. Да. Въпросът е дали това не е също добър аргумент. Именно в тая посока говоря, като споделям моите мисли за търсене на обществения интерес в екипната дейност, свързана с проектирането и включително и с тези проблеми на инвестиционното проектиране, защото аз ще се върна и на друга теза и в подкрепа на това, както на последните ни обща среща инженер Гочев сподели виждането, че крайно време опорните планове да станат задължителен елемент от всеки устройствен план. Защото в крайна краища от това зависи качеството на базата на актуална геодезическа снимка, въобще възможността да стане проектът изпълним на практика. Само че това е в пожелателна форма фигурира в нормативната база и всеки опит за поставянето му като условие, въобще като база за проектиране среща неимоверна, даже бих казал агресивен отпор от страна на архитекти. Аз да ти кажа, тази ми идея, с това да го направим задължително, идва от архитект, с който съм работил. Разбираемо. И който ми казва, аз без опорен план не мога да работя. Къде да знам къде ми е ръката, откъде да знам къде ми минават някоя сграда, която няма в кадастра, пък искам да я видя каква е якота корниш, така нататък. Откъде са ми дърветата, къде са ми растителностите. Това е ролята на как да направя аз реално проектиране на подробен устройствен план, също това, за което архитектите говорят, нали, проектирането, основата, залагаш зони и някакви други неща, в зависимост от задачата, която ти е поставена. Как да го направиш без да имаш реална представа каква е основата отдолу? И тук пак стигаме до повече въпроси, отколкото отговори. Защо тогава никога не трябва да се правят обобщения за цялостно поведение на колегия, но част от колегията на архитектите и за съжаление тези, които диктуват мнението и така нататък, те казват, че това само ще повиши цената на проектантския труд, това ще донесе до утежняване на административната тежест на крайните клиенти и така нататък. И никой не вижда ползата за качеството на крайния продукт. В края на краищата, кое е по-важно? Може би се прави от гледна точка на малките проекти. Не трябва да се регламентира. Какво означава малко? Един имот, да речем, точно това, като ти казах, промяна на една граница, която се касае. Но, въпреки, че тук ти пак трябва да направиш едно заснемане, да видиш дали ти е реална границата или не е. И къде дори и кадастрална карта да има. И къде е реката и така нататък. Същото е. Значи, моята теза е, че със сигурност трябва да има компромиси между колегите. Това е начинът да се постигне някакво трайно и стабилно решение.
Но тези компромиси и тези разговори трябва да са на базата на равнопоставеност в поведението, в отношението, в желанието да постигнем някакъв общ резултат, не на последно място в обществен интерес. По тази тема достатъчно. Това ще да ти кажа, че 50 минути си говорим на тази тема. Ще ми се да оставим. Според мен тепърва ще имаме обсъждания, дебати, нали, като влезе законопроекта в комисията за обсъждане, отново ти ще си, може би, там като представител на Съюза. Не само аз, разбира се. Да, не само ти, но става дума и ти ще си там, така че ще вземеш отношение. Следващия въпрос, който исках да те питаме за този курса по Закир, който правим, който сме задължени да направим. Ние май сме единствените инженери, които имат такъв лицензионен в момента режим, който имат и курс да преминат, обучение да преминат, да положат в случая изпита, тук ти ще кажеш задължителен, незадължителен, защото доколкото знам, камерата на инженерите по геодезия не правят изпит, нали, в тази посока. Искам да питам. Ми е интересно, този курс, създаването му, нали, Съюза на геодезистите и конкретно ти бяхте един от първите, които започнахте да се занимавате с този процес. Малко повече да ми разкажеш как преминахте, какво се случи, какво ти е мнението като цяло? Първо общо да кажа към необходимостта от продължаващо обучение. Имам категорично положително отношение, становище, което за съжаление виждам, че не намира особено разбиране, камо ли подкрепа от широк кръг в нашата колегия. Аз не мисля, че е необходимо да обосновавам. Доста атаки ще стигне понесе. То въпросът е, че нали, те са по-скоро, нали, така лично насочени, за да могат да те уязвят, да могат да те обидят по някакъв начин. Ти им се връзваш малко. Това е мой личен проблем, който трябва да боря се непрекъснато с него. Аз не мисля, че трябва да се обосновава ползата от поддържането и повишаване на квалификацията на всеки професионалист. Особено при наличието на изисквания по закон, член 20. Това, че сме единствените в България. Не е вярно това. Коя друга инженерна специалност имат лиценз и имат изпит? Ще стане дума за моята работа в АЕЦ Козлодуй. Не, говориме от гледна точка на инженерните специалности, които са в камерите в инженерите. Значи, колегите, които се занимават в сферата на атомната енергетика, всичките специалности преминават през периодични изпити въобще да могат да практикуват. Това не го знам. Говоря за заетите все пак в работата на АЕЦ Козлодуй. Ред са други примери в други колеги, и адвокатските колеги, и лекарите са много така ярки примери за отговорни професии, които са си, как да кажа, самоналожили това отговорно поведение като професионална общност и необходимостта от ученето цял живот е описана в редица държавни и международни документи. Аз не мога да разбера, защото аз си го доказваме само за нас. Не, аз те питам като мнение, нали, точно това, което казваш ти, нали, ако искаме да, тоест това, което разбирам, това, което казваш, че ако искаме да сме на нивото на силните професии и да сме уважавани, това е задължително. Ние сме регулирана професия, което значи много, без да го разбираме самите нас, самите ние или айде по-широката част от нашите колеги. Държавата ни е вменила едни функции, като регулирана професия, които изискват и контрол. Контрол на качеството, контрол на нивото, професионалното ниво. Това е моето обяснение за нуждата от повишаване и поддържане на квалификацията. Сега по отношение на организирането, когато са така ентусиастите събрали се около тази идея да почнахме да разсъждаваме дали да се впуснем в това предизвикателство да организираме такива курсове, още тогава
решихме, че ако ще се захващаме, трябва да предложим някакъв качествен продукт, който да носи наистина някаква професионална полза, някакво удовлетворение от колегите, които ще бъдат така включени в такива курсове по тяхно желание, разбира се. А не да провеждаме формални занимания за отбиване на номер. Затова и стремежа ние да осигуряваме качествени лектори с висока степен на подготвеност, с доказана компетентност по разглежданата материя, които да се стараят да поднасят актуална информация в така различните аспекти на обучението, и правни, и технически, и информационни, и технологични. А и мисля, че с проведените вече 16 такива курса доказваме, че не сме спрели да преследваме тая цел. Сега, да не успяваме всеки път. От друга страна, за нас, като организатори на курсовете, е от голямо значение те да се провеждат съгласно ясни и законосъобразни критерии. Именно поради това нашите курсове завършват с официален тест. Да, това е решение на организаторите. Да, това ще кажа, че не е законово изискване. Това е решение на организаторите. Тези официални тестове са най-доказания начин да се даде резултат от едно обучение и този резултат да служи като основание за издаване на удостоверение за повишаване на квалификацията на успешно преминалите курса. И това удостоверение, съгласно действащата нормативна база, трябва да се издава от акредитирана институция. Подчертавам ги тези неща, защото, за съжаление, въобще не може да се твърди за всички организатори други на курсове за правоспособни лица по кадастър, че се съобразяват с всички тези аспекти. Вие сте така като съюза, заедно с ЛАСАГ, заедно с Мино Геоложкия и КИП. В смисъл, взели сте двата университета. Понеже така го от гледна точка на въпроса. За кредитирането. Не взели, имам предвид, че сте се колаборирали, т.е. не знам, доколкото разбирам, ти си в основата на това обединение, нали, на курса. По стечение на обстоятелствата, бих казал, без желанието на останалите колеги от институциите, само моя инициатива нямаше как да се реализира. Тук искам и да подчертая, че продължаващото обучение е залегнало и в законовите, и в уставните, така да кажа, функции на всички неправителствени организации и естествено пък и на висшите учебни заведения. Тоест това не е нещо, което е произлязло от появата на член 20 в Закона за кадастър и имотния регистър, но спазвайки стриктно и устав, визирам на една камера, и закон, там е написано, че да, камерата може да организира курсове съвместно с учебните заведения, които провеждат обучение в областта на геодезията, картографията и кадастър. Не искам повече да влизаме в подробности, ще звучи така като едно поредно противопоставяне между колегите, а не е това целта. Не дай да навлизам. Смисъл няма. Смисъл, аз просто те питам от гледна точка на пътя, който си извървял, защо си решил да се занимаваш с това нещо и каква е... Тук ще стигнем явно и до така нападките. Особено за мен дразнещи, с какво повече са тези, които ще ни учат, че всичко правим за пари. Аз трябва да ти кажа... Значи, винаги на такива нападки се опитвам да отговарям сравнително спокойно по един и същи начин. Всеки, който има самочувствието, че може да с компетентност да допринесе за качествените обучения, подобряване на само нещо да отбележа, в крайна сметка ти не правиш курса ти. Имам предвид. Точно така. Значи, от гледна точка на кадастър имаш доцент Дечев, от гледна точка на юридическата имаш
не знам, адвокат, някой колежка беше от агенцията, която е била. Тоест имаш специалисти, които са, нали, Краси, който ти е във връзка с Методия, във връзка с съвременни решения, безпилотни летателни апарати и други. Тоест събрал си един екип, който така дава... На мен лично много ми харесва курса. Доколкото разбирам, колегите, които бяха пък на другия курс, Камерата на инженерите по геодезия, примерно Краси и там мисля, че предлага, канат го, да. Го канат, така че това е въпрос на организация, намериш специалистите, които за мен е Дечев много добър в областта на кадастъра, така и интересни дебати и обсъждания се случват. Това е най-ценното. Всъщност е заложено по замисъл в одобрената програма. По-голяма част, разбира се, то вече зависи от активността на участниците в курсовете и желанието им да влезат в дискусия, да представят конкретни казуси. Това за мен е ценното в едно такова обучение, което, както виждате, е под формата на семинар. То освен това имаш опция и да, нали, имаш опция и сам да се подготвиш и да се виж на... Там малко се, как да кажем, малко ни смъмриха, че самообучението не е истинска форма на обучение, затова така се въздържаме от популяризиране на такова нещо, но не случайно ние още в самото начало положихме едни така усилия, които може би изглеждат отстрани пренебрежими за платформа, за един колега, ако си работи тая работа постоянно, се занимава само с кадастър, той няма нужда от кой знае какъв. Си прочете това, което вие сте заложили в теста, ще си разгледа нещата. Тестовете, извиняйте, че ще прекъсна. Тестовете се оказаха също първоначално много зле приети. Сега тук ще се изпитваме. Но в последствие, съдейки от броя на направените и пробни тестове, и официални тестове, се доказа също една интересна форма на самоизпитване. Защото неограниченият брой опити, които нашата платформа за обучение позволява, предизвиква хората да направят изследващи. Да си повишат резултати. Да, това е един вид продължаващо обучение. Даже резултата не е толкова критичен. Хора, които още от първия тест са получили максималния брой точки, продължават да правят тестове. Ами аз така експериментирах, пробвах. Това показва, беше ми според интересно мен, да видя... В смисъл да видя различни въпроси, да видя именно дълбочината на теста, така да се каже. Всеки, който има претенциите и самочувствието за компетентност и готовност обаче да отдели от свободното си време и да сподели знания и експертиза, добре е дошъл в екипа на преподавателите, тъй като ще сподели голямата печалба. Това в кавички, разбира се, с ирония го казвам, но ще подобрим ползите от курсовете. И обикновено до там спира така коментар. Добре, оставяме този въпрос така назад, преминаваме нататък. Последно се събирахме, тук го коментирахме в Кейп за така изборно и отчетно изборно събрание имахме на Кейп София-град. Секция геодезия. Така избрахме си отново същия председател. Ти как виждаш като цяло Кейп и организацията? Заявка имаше инженер Златанов, че искат обединение на всички камери по геодезия. На теза, която аз преди 4-5 години предлагах, но така нямах подкрепа тогава. Какво мислиш по тази теза, по тази тема? Първо да кажа, че когато ти представи своята кандидатура за председател на Софийската колегия, професионална колегия по геодезия и приложна геодезия, аз бях силно впечатлен от това, че за първи път видях някой подготвил програма, заявявайки предварително какво иска да постигне по време на един мандат или повече от един мандат. И това силно ме мотивира да гласувам за теб. Това не го казвам тук от
куртуазия. Но ще засегна и по-нататък тая тема с липсата на такива визионерски документи в нашата общност. Но да се върнем на въпроса за наличието на 2 камери, създадени по специални закони и още няколко други професионални организации. Аз така, като се опитвам по моя сметка да ги броя, са достигнали, броенето е достигнало някъде до към 8 професионални организации. 8? Да. Ми кажи кои са 8, чакай сега. Сега не е момента да ги изброявам поименно. За мен това е една дъвка. Сега извинявам се за израза. Дъвка, която през годините от 2006 година насам неспирно се премята. И вече до толкова е загубила вкус, цвят и мирис, че трябва отдавна вече да сме извадили от употреба тази дъвка. Това е моето мнение. Проблемът обаче е, че дъвката с обединяване и така нататък. Това са факти исторически, достигнали сме до това ниво. Проблемът обаче е, че никой всъщност до момента не предлага някакво ясно решение, някаква концепция как така да... И тук според мен е по-скоро така... да постигнем нещо конкретно в тая посока. И това го казвам... Идеята е да се обединим около обединение. Добре. Там нататък формата ще го мислим как ще го правим. Добре. Защото ако имаме ясна представа и всички, говоря и от Камерата на инженерите в инвестиционното проектиране, или ръководствата и Камерата на инженерите по геодезия решат, че искат обединение, то неминуемо ще се случи. Няма значение ти искаш точна формула да ти дадат и ясни законопроекти и така нататък. Няма как да стане. Но то няма визия. Извинявай. Добре, да речем, че кажем, че се обединим. Визията е да сме едно, да имаме един печат, да се лицензионния ни режим да е един. Ако трябва да изземем от агенцията по кадастър даването на лиценза. И аз нямам директни отговори. В смисъл, това е визията. Обаче все пак не съм крайна инстанция, за да давам директни отговори. Но си задавам въпроси и искам да ги задам, разбира се, и на колегията, за да предизвикаме размисли. Точно такива, както и сега с теб обменяме. Като говорим за обединение, нека почнем с една оценка на това, което ни разединява. Също. Как така исторически се стигна до това състояние да практикуваме 2 регулирани професии с една диплома за висше образование, с правоспособност по 2 закона и мераци за още 2 правоспособности по геодезия и картография, с 2 застраховки, с почти задължително членство, както вече си говорихме, в 2 казионни, разбирай, по закон създадени камери. Някой отвън ли предизвика тая ситуация и ние сега се чувстваме разделени? Дали наличието на толкова много организации и положението, както аз често се налага да казвам, много вожд, малко индианец, не е резултат от вътрешни наши прекалени и необосновани амбиции за някакво лидерство на отделни групи хора и така нататък. Това е задължително. Да, добре. И се обединяваме, ние се обединяваме доста сериозно, когато ни натиснат обстоятелствата, дразнители до такава степен, че се чувстваме застрашени икономически или браншово. Имаше достатъчно ярък пример при предходното управление на държавата с появата трикратно на законодателни инициативи за преминаване на Агенцията по геодезия, картография и кадастър под друга шапка, в друго ведомство. По-скоро под една мега агенция с агенцията по вписвания. Да. Това беше последно. Тогава се видя много ясно как застрашени всички се обединяваме. Тогава всъщност се организира то не съюз, ами как се нарича? Консултативен съвет. Нека да си дадем една реална оценка на състоянието с геодезическите организации и тяхното влияние върху колегите. Има ли реална опасност всъщност за някой колега да е ограничен, да практикува професионално
геодезическата практика. В момента ли имаш? Да. Аз не мога да оценя такава опасност да съществува в статуквото сегашно. Имаш предвид, ако какво член на КИП и има лиценз от единицата по кадастър, той в момента не е ограничен да работи от тази гледна точка. Да, защото това се изтъква много често като аргумент. Да, плащаме 2 пъти там за страховка и така нататък. Но това спира ли ни? Да практикуваме, ограничава ли ни по някакъв начин? И ще продължа с примерите. Имаме избор да го правим или не. В зависимост от това в каква посока и в какъв аспект се профилираме професионално. И това не е прецедент. В такъв аспект има такова профилиране и сред архитектите, и сред урбанистите, сред юристите и сред лекарите. Не сме единствени като професионални. Имаш предвид, че примерно самите архитекти имат вътре разделение по различен вид. Интериор, урбанизъм, ландшафтни архитекти. Ти като се замислиш, архитекта от най-малки детайл до урбанизъм, което са две съвсем различни неща. Айде, понеже сме захванали пак нашите приятели архитекти, защо тези наши приятели се стремят даже да имат повече официално признати организации? Камара на архитектите в България, Съюз на архитектите в България. И чрез тях да изявяват професионалните си въжделения, а ние го считаме това разнообразие като дефект. Наличието на избор всъщност не е ли демократичност? Значи, възможности. Архитектите имат две организации, КАП и САП. Да. Ние имаме част сме от КИП. Да, нека не ги избравяме Камерата на инженерите по геодезия. Имаме Съюза на геодезистите, на което вие сте председател, която е най-старата организация. Благодаря за подчертаването. Имаме... това са основните ни организации. Какво имаш друго? Друго имаш на колегата от Варна тази организация, но тя е по-скоро НПО, нали? Така е създадена, въпреки че камера на КГБ, камера на геодезистите в България, ще се казваше. Какво друга организации имаш преди геодезическа? Асоциация на геодезическите фирми. Асоциация на геодезическите фирми, тя ги пропускам, да. Българска картографска асоциация. Българска картографска асоциация. ГИС асоциация, Алианс. Добре. И така нататък. Това разрояване, защо не го превърнем в ефект, а го гледаме като дефект? И в този смисъл, като се заговори за обединение на нашите събирания, не мога да разбера защо се подразбира, че това трябва да е за сметка на разделяне с другите останалите инженерни специалности. Защо си представяме, че обединявайки си, ние трябва да се изключим хубави въпроси задаваш. от семейството на широките специалности, които заедно, интердисциплинарното семейство, пак ще кажа, от техникумите, от университетите, ние вървим заедно. Ние сме винаги сме били част от общо нещо. Може би е нормално и естествено. Ще дам пример с преди време архитектът е бил инженер. Конструктор, примерно. Тоест, бидейки в началото университетите, са имали само архитектура и оттам вече той архитекта си е правил инженер, т.е. бил инженер-архитект. Примерно немският тип. Ще препоръчам да изследваш историята на ИСИ. Добре. Ще видиш, че Ви говоря за нашия университет. Първите две специалности са били земемерство и архитектура. Окей. Искам да кажа, че тръгвайки от... Можем още назад да се върнем. Имаш един специалист, който се занимава с всичко. Който малко по малко вижда, че за да влезе на дълбочина на
за да има по-добро разбиране в процесите, той трябва да се разграничи и да си изследва една пътека, която да е специалист. Те затова са много силни и големите фирми, примерно в момента в бизнеса, защото те имат специалисти, той има специалист по маркетинг. Той е много добър в това да ти продаде нещо. То дали е добро или не, това не е негова работа. Той е много добър в това да ти го продаде. По същия начин, ние тръгвайки от архитекта, да кажем, като основа, в последствие слизаме в другите инженерни специалности и се разделяме на части. Всяка една инженерна специалност в последствие също, примерно, дали ще си имаш водно строителство, имаш ВИК, пък те се разделят на две съвсем различни клона. Оттам идваш при нас, ние започваме малко по малко също да се разделяме, защото започваш системите много да навлизат. Тук може би ще имаш след време една друга специалност, която ще се възникне, ще се развие и ще се развива в нейната си посока. Геоматиката отдавна вече е заменила термина геодезия. Така че е нещо нормално, естествено и разбирам какво искаш да кажеш. Тогава защо говорим, както и с теб сме имали възможност да споделим, защо говорим за Брекзит? Брекзит? Да, желание да сме самостоятелни, сами да си решаваме съдбата, което звучи, извинявай, за мен доста популистки, без да се осъзнава съдържанието и ценността това ние да сме част от поначало общия бранш. И защо? Как да кажа? Трябва да сме реалисти. Ние не караме влак. Да, ще ти кажа защо. Точно това е въпросът, че... В строителния бранш, дори ако погледнем фундаментално нашата наука и практика, геодезията не съществува само цел. Тя винаги е била много съществена, много важна част от цялото. Защо сега на организационно ниво ние се опитваме да се отделим от семейството и си мислим, така според мен самозаблуждаващи се, че това ще е по-добре за нас. Няма ли да загубим точно от така излизането от това семейство в този глобализиращ се свят? Затова дадох така пресилено примера с Брексит. Искам да така взема примери от последните ни срещи на отчетно-изборното събрание на Софийската колегия на Камара на инженерите и инвестиционното проектиране, професионална секция геодезия и приложна геодезия, когато така бяхме свидетели, колега доста агресивно поставя въпроса, настойчиво иска да чуе мнението на кандидатите за председатели, за дали са за или против обединяване на колегията, без да се предлага конкретен подход. Ами сега не искам да прозвучи грубо, но първата ми аналогия е с конкурсите за красота, където на конкурс Мис Свят ги питат да кажат нещо така по-интелигентно участничките и те казват, че се болят се със Стоен мир. Същото е. Може ли да се зададе така въпроса за или против световния мир? Аналогията може би е прекалено така. Аз ще спра тук. Разбирам ти тезата, разбирам какво казваш. В интерес на истина ме замисли и мен. Въпреки, че съм писал концепция по темата. Все пак аз считам, че ако имаме единна организация, която да се грижи и за кадастър, и за инвестиционното проектиране, т.е. да е една организацията, ще сме малко по-така самостоятелни и силни. Дали ще загубиме от тази интердисциплинарност? Това е много добър въпрос. Много добър въпрос и най-вероятно да. Най-вероятно да, и тук е въпросът дали ние искаме да... Тоест, аз го виждам така, ако ние се отделим от КИИП и се обединиме с КИИП, направим една организация, въпреки, изимаме такова желание и го направим чисто законово, направим нещо типа КАП, нали, Камера на архитекти, Камера на геодезистите, нали, една организация. Гарантирам ти, че пътните инженери ще успеят бързо да завземат останалата територия. За това говоря. Няма какво да го коментираме даже, защото те няма да имат тогава с кой да спорят.
ние тогава ще ходим директно в комисията в парламента, спориме не по линия на както се разбрахме, там не се решават проблемите. Добре. Аз искам обаче да сложа малко светлина в този така тъмен разговор за обединението. Ами, ние доказахме, че можем да го правим. Чрез организацията. Именно. Значи, като ни натиснаха обстоятелствата, се събрахме и почнахме да си говорим как общо да защитаваме интереси. Това е между другото една моя стара идея, сигурно над 10 години. Сега се намери формата. Аз едно време говорех за така наречения... Обстоятелствата принудиха говорех едно време за така наречената конфедерация. Говореше, да, спомням се, че... Хубаво. Трябва да, всъщност, гледайки малко по-назад в историята, имаме общи инициативи, много сполучливи между геоическите организации, като почнеш от организиране на работна седмица на Международната федерация на геодезистите 2015 година съвместно КИКИ, Съюза на геодезистите. Едно събитие, което за съжаление отшумя без особени последствия, първи геодически събор, проведен февруари месец 2016 година и не случайно именован с съдържателната дума събор. Това са инициативи, които през годините показваха, че ние можем да се събираме. Като така едно естествено продължение дойде и тая инициатива да подпишем меморандум за партньорство на професионалните организации и образователни институции в областта на геодезията, картографията и кадастъра, където за сега сме Съюза на геодезистите и земеустроителите в България, Национална професионална секция геодезия и приложна геодезия в КИП, Камара на инженерите по геодезия, Асоциацията на геодезическите фирми и Геодезическия факултет на университета. Съвместната ни работа с колегите от другите организации показва, че това е една работеща форма на обединение. Без да се налага да се загубим това разнообразие на професионалните организации. Съюза на геодезистите и земеустроителите в България като организация с най-дълга история в дълги периоди от време беше низвергната като как да кажа, като казионната организация, социалистическата организация, едва ли. Тя е като най-старата организация. ама... А коя година се създават? Преди миналата година чествахме 100 години организирано геодезическо общество. Имам преди комунизма създадена. Естествено, така че това казвам 100 години. Да. Като част от БИАТ. И ако отворите закона за... Да, за съжаление известна само с кръчмата. Все повече поколения млади хора да свързват БИАТ само с кръчмата. Ако отворите закона за камера на архитектите, т.е. на камерите на архитектите и инженерите в инвестиционното проектиране, ще видите в преамбюла, че те се чувстват като наследници на БИАТ. Съюза просто продължава да е част от Федерацията на научно-техническите съюзи, където пак сме семейство с други организации. Така че, моето мнение е, че Координационният съвет трябва да се разширява с необхванатите до момента геодезически организации, при тяхно желание, разбира се, с което представителността на активните хора от колегията може само да бъде подобрена в защита на общите ни професионални интереси. Ето реално обединение. В тая връзка, тази връзка, къде е мястото тогава на агенцията в този процес? Агенцията по геодезия и картография. Защото тук се обединяват, така да се каже, неправителствените организации. Така е. Какво правим с правителствената организация, която всъщност е по някакъв начин наследник на ГУК, по някакъв начин е всъщност най-силната организация, която може да прокарва които и да е законови така и да променя ландшафта, ако мога така да се изразя в нашата професия. Агенцията е единствения държавен орган в нашата област. Няма друг. Да. Няма друг орган. Така че ролята на администрацията и на специализираната администрация и техническия аспект на дейността на агенцията е изключително важна за цялостното развитие на цялата ни колеги.
ние не сме от двете страни на барикадата, както за съжаление много често се създава едно такова усещане. Би трябвало да се разглеждаме като части от едно общо цяло на професионалната ни общност. И затова е много важно и разбирането от страна на ръководителите на държавната администрация и от страна на Министерството на регионалното развитие и благоустройството и от агенцията, те самите да чувстват подкрепа, така анализ, критичен, но с намерение да се търси конструктивност, за да вървим в нашето общо бъдеще. Така че ролята е ключова на агенцията. Без нея всъщност никаква политика не може да се проведе в нашата област, колкото и да си мечтаем. И тук сигурно ще стигнем до въпроса дали си мечтаем. Ще стигаме дали си мечтаем. В тая връзка те питам, сега тук покрай форума Геодезия доста често обсъждаме най-различни теми. Имахме един така въпрос с предишното ръководство на агенцията. Аз обикновено съм скептичен към ръководството на агенцията по кадастър и винаги поставям под съмнение и под въпрос и съм крайно критичен, защото считам, че, както кажеш ти, това е единствения ни представител и ние трябва да изискваме до краен предел от него, с ясната представа, че той не може да изпълни всичко, което искаме. Но все пак, те питам с миналото ръководство на агенцията, ти така го подкрепиш и тук имахме един лек спор с тебе, Найдено се включи, така и аз, защото изказах становище, че ръководството нищо не е свършило. Твоето мнение какво е за бившето ръководство на агенцията? Ами в така съзнателното ми битие като някаква обществена фигура в професионалната ни общност, винаги съм се стремял да отношенията ми към един или друг ръководител или институция или организация да е базирано на реалистична оценка. На базата на реални дейности и на приноса им към колегията. Ако се проследят през годините мнения и становища, които по една или друга причина съм изказвал, може да се установи, че в различни моменти съм бил и много критичен и съм бил благосклонен, в зависимост от конкретните обстоятелства и предизвикани от мненията ми, създадени на базата на общата ни работа. С всички ръководства съм принуден да, така или иначе, да работя като обществена фигура. Да. Включително съм писал статия с заглавие какво се случва с геодезите и кадастъра в България, има ли пилот самолета. Тогава, когато изпълнителен директор беше един мой дългогодишен колега, с който сме били в много добри отношения. Кой е бил тогава? Инженер Александър Лазаров. Просто искам да кажа, че категорично мога да твърдя, че винаги съм бил откровен. Не съм сервилничал и съм показал истински отношенията си. Не считам за морално, когато една обществена фигура заемала определени години административна и ръководна длъжност, отдала сили, време и така нататък, за доколкото позволяват възможностите и конюнктурата, ако щете, за професионалната ни общност да бъде много бързо забравена и хулена веднага след като се оттегли. Това не е моето поведение, това не е моето разбиране за уважението на всеки положил труд в една или друга степен за развитието на нашата колегия. Тук ще дам един пример, включително и за колеги, с които сме били в така доста тежки отношения, ще кажа. Когато бяха изпълнени двата, за да максимално допустими по закон мандата,
за председателство на Камара на инженерите по геодезия. С така огорчение видях как след като беше избран нов председател, никой не отиде и не подаде ръка на вече бившия, току-що преминал, така да се каже, в историята бивш председател. И аз отидох и го поздравих, независимо, че сме имали много тежки спорове, професионално. Това е моето разбиране. Не искам конкретно да обсъждам която и да е личност, просто исках да заявя моите позиции. И сега тук вече може би трябва да се върнем на темата за това какво виждам като критики, като несвършена работа от всички нас, включително и от всички ръководства на Агенцията по геодезия, картография и кадастър и Министерството. Малко ще върна пак. Тоест, считаш, че ти не искаш имена, ама си говоря с имена все пак. Тоест, Коритарова дълги години беше председател, т.е. директор на агенцията. Изпълнителен директор, да. За мен лично не успя да намери начина, може би да комуникира, защото и доста правителства минаха през нейния период. Това също е за отбелязване. За това го отбелязвам, пак казвам. Но да може, защото примерно, ще дам пример с проблема с заплатите, когато възникна. За мен това е абсолютна липса на ръководството да успее да комуникира този проблем преди да се стигне до това хората да излязат и да протестират, нали, за заплащане си, за това, че не е реализирано. И тук имам една критика към тебе, че тогава спомням, една колежка беше написала коментар във Фейсбук във връзка с протестите за заплатите и ти си беше позволил да звъннеш на шефката на Коритарова. Да, и съответно тя пък звъннала на шефката на София, на Пловдив, която привикала майката на момичето да си пише опровержение на коментара във Фейсбук. Честно казано, даже не съм усетил. Което ме разбираш, не е окей да се случва. В смисъл, това не е начинът според мен лично да по този начин да се опитваме по някакъв начин. Може да е сгрешил човек с коментара си и да е написал нещо, което не е окей. Но поне на мен така ми беше разказано като наистина история. Не помня случая така ярко, за да просто взема директно отношение. Да, гледната точка на смисъл и това на мене ми остана с лошо впечатление. Ти да звъниш за нещо, което е толкова дребно и незначително. Говоря от нейна гледна точка. Тя да звъни на шефката на Пловдивград, за да викат колежката да я заплашват, че видиш, ако дъщеря не си изтрие коментарата, ще уволнят едва ли не. Може би наистина което не беше много коректно. Не съм в спомените си така достатъчно подготвен, за да отговоря. Тогава беше във връзка с протестите, пък казвам. Да. И колежката беше изразила някакво мнение, което по някакъв начин не беше коректно. Мнението, доколкото си спомням, касаеше задължението на протестиращите да бъдат в неплатен отпуск или някаква друга форма за времето на протеста. Okay. И това се тълкуваше като неподкрепа от страна на ръководството към протестиращите. Искам да помоля всеки, който формира мнение, да се задълбочава по обстоятелствата, които коментира. Защото истината беше, че протестът беше подкрепен от ръководството. И законово се изисква наистина протестиращи държавни служители в момента на изразяване на протеста си да не се водят на работа, най-грубо казано. А коментара беше, видите ли, ето сега, няма да им признаят
като работно време, времето отделено за изявата на протеста. Аз отделям коментара от процеса след коментар. Аз не съм сигурен, че аз съм си позволявал да се обаждам на когото и да било, да търси сметка на когото и да било. Просто пак ще повторя, това не е в моя стил. Тоест не си се обаждал ти? Не мога да си спомня да си позволя такова нещо, без да твърда, че не съм го предизвикал по някакъв начин. Аз се извинявам, ако по някакъв начин че свързвам тебе с този процес, но въпросът е, че Коритарова беше звъннала. Това вече не мога да говоря от името на трети лица. Да приемем, че друг е уведомил Коритарова и тя е звъннала на шефката на Пловдив. Добре, за да привика колежката. Аз ще се на темата по друг начин. Искам да ти кажа, че това е начин на мислене и ще ти кажа откъде е този начин на мислене. Това е начин на мислене от едно време. По този начин да накажеш този, който се опитва свободно да се изрази по някакъв начин мнението, дори и да е грешно. Пак казвам, тя може да е грешно, но този, който искал да му каже, да му напише отдолу, че е сгрешил. Толкова. Приключва въпрос. Добре, разбрах и твоята теза. Защото... ще дам пример. Едно време бившия кмет на Сандански, дълги години кмет на Сандански, говорят и 5 мандата. На 20 години. Организираме протест, тогава си спомням, за съсипването на парк. Бяха резали някакви дървета, а Сандански парк е един от най-старите паркове в България, известен всеки го знае. След Морската градина във Варна е втория най-голям парк в България. И той тогава, за да успокои протеста, така да се каже, да го усмири, започна да изпраща на всеки, направиха списък, кой участва в този протест и започнаха да изпращат, че дължи данъци на всеки, който дължи данъци. Ги изпроверих тезата. Това за мен е начинът, по който Жер Коритарова, при уважението, пак казвам, на специалиста, това на мен ми показва по какъв начин работи. Мисля, че е доста повърхностно от една случка да вадим заключения. Мога да кажа, че съм преживял няколко изпълнителни директора, даже имаше един период в рамките на една година. Как си ги преживял? Като част от професионалната общност имах предвид. Смените имам предвид, даже в рамките на период от една година имаше трима изпълнителни директори. Така, имам впечатление от работата на всеки, с когото, пак ще кажа, се е налагало да работим. Ние може и да не се харесваме, ама така ни поставя живота, че трябва да работим заедно. Не искам да квалифицирам никого. Не, това целта може би на разговора, но си позволих, след като беше освободена инженер Коритарова, да я поздравя, защото тя извървя един път в началото, когато взе поста, категорично отказваше всякакви разговори с неправителствения сектор, за което, разбира се, от моя страна имаше сериозни упреци. След което обаче... А кога за да си говори с... Сега не съм хронологично... Може би когато... Не. Се смениха правителството. Доста време преди освобождаването. И аз видях едно израстване по отношение на дейности, които дълги години бяха занемарени, затлачени по редица обстоятелства. Не смея да твърда, че са били така персонално неглижирани от предходни ръководства на агенцията. Видях да се случват положителни неща и в кадастъра, но и в геодезията. Да не забравяме, че тази агенция не се казва само кадастър. И това ми даде основание да я поздравя за това, което с работата си остави след себе си. Това ми е била мотивация. Но нека да спреме тая. В момента остана ли в смисъл в организацията, в агенцията или е извън агенцията? Инженер Коритарова не работи в областта. Защото тя беше от системата, в смисъл от самата агенция. И това беше хубаво. Дълги години е служител
в агенцията. Да, знам, не искам да съм адвокат на никой. Но давам така исканите обяснения, защо съм си позволил да изкажа положително становище, като пак ще кажа, то не е било постоянно безкритично моето отношение към когото и да било. Включително и с хора, с които в последствие работим много успешно, с визиран инженер Цветен Боев и така нататък, инженер Александър Лазаров. Аз си мисля, че тук от гледна точка на политиката, може би е хубаво ние геодезията да остави политиката малко на страна. За мен няма значение кой от коя политическа сила е шефа на агенцията. Никога не съм дал значение. Или ако имаме замминистър, нали, дори министър след време може да имаме. За мен е важно такива хора да ги приобщаваме и да ги нали, да си говорим, да им помагаме, да сме част от този процес. Сега твоята гледна точка я разбрах и ти благодаря и ми се ще да продължим нататък с въпросите. Искам нещо важно обаче да кажа, като критика, обща. За кой? За агенцията? За агенцията и за нас, сегашното не за доста ръководства вече, както казах, които сме преживели през времето. Както и така, за неуспеха на нас като професионална общност. Визирам това, че задължението на държавата в лицето на Агенцията по геодезия, картография и кадастър да разработва дългосрочна програма и за развитие на бранша геодезия, картография и този кадастър. консултативен съвет, който е към Министерски съвет за геодезия, не е ли? Това е нещо съвсем различно и за съжаление не е ли това ролята му им предвид? И точно това е заблудата, включително и на действащия заместник министър на регионалното развитие. Регламентирано е в два закона. И в Закона за кадастър и имотния регистър, и в Закона за геодезия и картографията, че трябва Министерството на регионалното развитие и благоустройството по предложение на агенцията да предлага и отчита дългосрочни програми за развитие на бранша. От 2015 година такава програма няма. И по-лошото е, че няма и съзнанието на нас като бранш, защото е много трудно да говорим за нашата колегия като индустрия. Ние да постигнем една обща визия, стратегия, оттам програма, оттам финансова рамка, за това, което желаем ние самите като бранш да се получи. Okay. Това е изключително за мен критично, ако искаме да дадем отговор на някои от следващите въпроси, как да накараме държавата да ни оцени. Ние самите не знаем какво искаме. Формулирано ясно, категорично, в визия, стратегия, всички стратегически документи, които един бранш би следвало да има. Това е едно поле, заради което направихме първия геодезически събор и така нататък, но за съжаление до което не сме достигнали. Тук ми идва един от въпросите по-нататък, който си бях подготвил за бъдещето на... Какво искаш да си... Да. Ако няма. Това ли ще ти падне като... Не е проблем. Нали? След малко, ако искаш, ще видя да ти извадя един разклонител. За какво си говорихме? Чакай, че загубих. Исках да кажа липсата какво си мислиш. Да, липса на стратегия. Как си представяш ти България, геодезията България след 10 години? Тоест, каква според теб трябва да е стратегията? В този ред на мисли, нали, за стратегиите, които си говорим. Имаме толкова какъв път трябва да следваме? Широко поле за дейност, регламентирано включително и в нормативна база. Визирам специализираните карти. Една особена глава от Закона за кадастър и имотния регистър, налична още с приемането на закона от 2000-та година. Продължаването на кадастралната карта за специализирани карти. Изцяло с безпилотни летателни апарати? Не само технологиите, може би няма ни стигне времето за всички интересни въпроси, които си подготвил.
Технологиите са в основата на развитието на много професии, но особено на нашата. И затова ми е много трудно да дам отговор докъде ще стигне геодезията след 10 години, въпреки че се старая да съм, целенасочено се старая да съм информиран в областта на технологиите поради другите ми занимания с представителства на производители на геодезически инструменти, технологии, софтуер и така нататък. Изключително трудно е да се прогнозира развитието на следващите там 2-3, камоли до 10-50 години. Какво ще се случи в областта на И как ще правим стратегия, ако не мога да си го представим? Стратегията няма за цел да разглежда технологиите, а да поставя цели. Добре, каква цел според теб трябва да има българската геодезия следващите 5 години? Има и както... Специализираните карти. Това е нещо, което е от обществено значение, неосъзнато бих казал. По-скоро е на мен и от държавно значение. За това имам предвид. И не са далеч примерите от нас в това отношение. Аз получавам критики, че посочвам Македония, Северна Македония, като един пример. Повод да погледна какво се случва там беше подписването на едно споразумение за сътрудничество между двете агенции преди май ще станат повече от 5-6 години. И тогава просто отворих сайта на тяхната агенция за недвижимост и така нататък, аналога на нашата агенция по геодезическа картография и кадастър, и видях много интересни неща. Те на период от 3-4 години до 5 приемат стратегия, приемат програма, изпълняват я и продължават нататъка с нова. Стъпка по стъпка, не на много дълги периоди, и намират начините, намират финансирането да получат актуални цифрови модели под формата на облаци от точки благодарение на приложение на лидар технологиите, с финансиране от норвежки фонд и така нататък, и забележи, те не са член на Европейския съюз, с актуализиране на ортофото за цялата територия на страната, което ние тук в продължение на десетки, вече ще станат години, изпълняваме под формата на едни ивици, никога актуално и цялостно ортофото изображение за цялата територия, благодарение на усилията на Министерството на земеделието. Защо точно там е друг въпрос и друга интересна тема. Устройственото планиране налага и изисква прилагането на ГИС, на БИМ, ако щеш, защото знам, че си така в тая област на познанието ангажиран. Има толкова държавни задачи, които биха могли да се развиват по-успешно, ако имаме ясна визия, и вече накрая може би трябва да стигнем до това ние като специалисти, които би трябвало да реализираме тези дейности, как виждаме начина си за реализация, за професионална реализация, за благоденствие, ако щеш. Това са части от един пъзъл, който в момента не е подреден. Нямаме го. Като визия, като стратегия. Ето ти казваш, тяхната агенция приема стратегия за 5 години, изпълнява, продължава следващата стратегия, нали, гони си финансиране и така нататък. Къде е това нещо в нашата агенция, в нашата визия? Това е моя упрек. Нали, защото си говорихме, че всичко е прекрасно в агенцията и така... Някога нещо такова да съм казвал? Окей. Добре. Само да ти кажа, че независимо кой е изпълнителен директор на агенцията, аз лично ще продължа да бъда толкова критичен, нали, към работата. Съвет. Това защото и до момента аз не виждам още така, това, което ми се иска да видя. Нали, винаги даваме един кредит на доверие. Даваме една година, като да видим. Приемаш един съвет. Израстването, което и аз за себе си наблюдавам, изисква тази степен на критичност в един момент да премине към креативност. Тоест, когато нещо се критикува, е добре да му предложиш нещо, в крайна сметка. Да, съгласен. Да се предложат решения, мнения, да се обосновават
не критиките само, да се обосновават и предложенията, тогава би могло да се получи нещо конструктивно. Не го казвам персонално към теб само, аз те разбирам, като поведение в професионалната ни общност. Ние много лесно критикуваме, както и всички останали в обществото хора. Това е лесно. Това е лесната част от задачата за решаване на един проблем. Да анализираш е много важно. Да седнеш обаче и да обмислиш и да намериш решенията е доста по-трудното. И очакването, че някой друг ще го направи, там някой в администрацията, защото това му е задължение, или пък там един председател на някаква организация, ние сме го избрали и той трябва да ни мисли. Това определено няма как да сработи. За мен, тук ще цитирам, дано остане време и за така пътя да поговорим, ще цитирам моя учител първи по геодезия, инженер Васил Станев, който каза, писането не е като четенето. За съжаление в нашата колегия малко се чете, а пък още по-малко се пише. Казвам го от първо лице. Като дойде момента и необходимостта, обстоятелствата, когато ни доведат до там, че трябва да се седне да се пише, нямаме ги хората. Моя призив е, критичност, задължително, обаче креативността, ако не я постигнем като израстване в поведението си, резултата остава доста незадоволителен. Добре. Да приключим този цикъл от разговора с въпрос да ми кажеш за Съюза. Какво предстои, какво ново тази година обмисляте да направите? Дали този събор, дали е свързан с който го коментирахме, ще има ли втори? Както вече подчертахме, Съюза на геодезистите и земестроителите в България е геодезическата неправителствена организация с вече над 100 години история, което в една или друга степен играе ролята на доайен в нашата професия. Това е малко като на архитектите, това да си коментирахме, Съюза на архитектите, нали? В смисъл исторически е от този период, заедно са тръгнали. Точно така, Забележи, заедно сме тръгнали. Да. Тая заедност да успеем да я възродим и така да продължим нататък заедно. Да не се спирам на моите истории в Съюза. Аз все пак от 1986 година съм член на този съюз, още като ученик. Вече споменатия от мен, дълбоко уважаван от мен първи мой учител по геодезия и не само, ми заведе просто в Дома на техниката, на събития, запознани с професор Васил Пеевски, който вече не беше активен преподавател и нямаше къде другаде да го срещнем. Така че аз съм доста дълго Пеевски време... не е ли бил председател на Съюза? Най-дълго време е бил председател на Съюза. Така може да звучи много недемократично, но известните осъзнато с конгреси и така нататък ръководители на този съюз са три. И това дава понякога повод да се твърди, че това е закостеняла организация. Аз се опитвам да разрушавам този образ и да възстановя идеалистичния, така да кажа, образ на тая организация. Да, останахме общо взето идеалистите в Съюза. Имам предвид преподаватели, хора от практиката, хора от Българска академия на науките, които, как да кажа, малко сме над членския внос. Плащате си. Ако влезете в сайта на Съюза и видите условия за членството, ще видите, че това не може да е акцентът. Над, как да кажа, боричканията. А как се финансирате? Нали с членски нос основно? Да, и като член на Федерация на научно-техническите съюзи и съорганизатори получаваме част от постъпленията, които има Федерацията, благодарение на построените, между другото, с лични усилия
на членовете домове на техниката, които са във всичките 28 областни града. Общински центрове. Има някакви приходи на това и оттам това е материална получават. база, която си има своята стойност и носи приходи. И от дейности, разбира се, с риск да подразна и така противниците на курсовете, и оттам идват някакви средства, които сравнително малка част, но остават. От курсовете за Съюза. Да. Имаме издателска дейност, която не е въобще за пренебрегване. От над 65 години Съюза издава списания, геодезия, картография и семеустройство. Опитваме се да сме активни с доста богата научно-техническа дейност. Организираме много събития и тази година също. Традиционни събития вече имаме, които от десетки години се опитваме да поддържаме и организираме. Непосредствено предстоящо е отбелязването на Световния ден на геодезиста на 21 март. Заедно с, както беше миналата година, с Агенцията по геодезия, картография и кадастър, с колегите от КИК, Асоциацията на геодезийските фирми, университета. Ще направим отново едно тържество, на което да отбележим заедно с всичките ни колеги по света този празник. Планирали сме провеждането, както вече години наред, младежки семинар в съорганизаторство с Софийската професионална гимназия по архитектурство и геодезия и с Университета по архитектурство и геодезия. Предвидели сме заедно с колегите от КИП да организираме регионални геодезически срещи. От 2014 година имаме такъв стремеж, поне в 2 града на България да отидем, да се срещнем с регионалните колеги, да поговорим по общите ни проблеми, да чуем какво мислят хората и извън София, а не да ги чакаме само тук на събития. Разбира се, ежегодно провеждаме специализиран национално съвещание по фотограметрия. Много интересно, много винаги така богато събитие. Мисля, че организираме ежегодно по време на техническия панаир специална техническа геодезическа среща. Миналата година не успяхме да го направим, но се надявам да го възстановим тази година. И абсолютно не на последно място, най-голямото и според мен най-значимото събитие в професионалната ни общност е международния симпозиум, който Съюза вече 34 години организира, едно достойно за уважение като дълголетие събитие, да. Което така, благодарение на усилията на сегашния ни почетен председател и дългогодишен председател на Съюза, член-кореспондент професор доктор инженер Георги Милев, продължава една виталност, да има една стойност, която продължава да се оценява не само от колегите изкушени в науката. Ще кажа, като може би новина, опитите ни да сме актуални в медиите, поддържаме интернет страница, където публикуваме различни новини, документи, становища и така нататък. Поддържаме фейсбук група на Съюза. От тази година, от началото на тази година, организираме и електронна книжарница. Да, видях, че пускате електронна. Идеята е просто да има още едно място, където специализирани издания да могат да бъдат намерени и да събираме знания. Като за база, разбира се, са за сега изданията на Съюза на геодезистите и земестроителите в България, а именно един незаменим труд на професор Георги Милев и неговия автор Иво Милев, 5-те издания на книгите от монографията, посветена на приложната геодезия, един труд, който няма аналог
в не само в българската литература, специализирана по отношение на геодезията. И оттам можем много да черпим, включително и в мотивацията ни, къде е мястото на геодезията, на къде трябва да вървим. Това е едно богатство, което чест и почитания към авторите, което те ни оставят събрано, енциклопедично, но в същото време разработено в изключителни детайли във всички аспекти, от правните до практическите реализации. В доста широк спектър от нашата професия. Той Милев ми разказваше за тази монография, нали, се свърза с мен и така наистина впечатляващ труд. Добре, предлагам ти една кратка почивка да направим и ще продължим после с